някакъв брой парични средства в различни валути по-разплащателни сметки. Освен това, какво друго казахме? Казахме акции, т.е. обикновени акции, които са част от собствения капитал на друго предприятие. Тук може да разбирате акции, които са купени на регулиран финансов пазар, т.е. например отивате на Българска фондова борса и си купувате акции на Софарма или на Неохим, без значение. Може да са също така и акции, които са емитирани чрез някакво частно пласиране, т.е. не са публично търгувани, но пак са част от собствения капитал на друго предприятие. Казахме, че тук са и привилегировани акции, които могат да бъдат част от собствения капитал или част от пасивите на друго предприятие. Казахме облигации, които според емитента, да кажем според начин на получаване на дохода първо, на дохода могат да бъдат фондови, лихвоносни или купонови или сконтово лихвоносни. Каква е разликата? Сконтовите се търгуват единствено с отстъпка от номинала. Лихвоносните пък, да кажем, се продават по номинал, обаче носят някаква лихва, т.е. на някакъв период, който обикновено в практиката е веднъж годишно или веднъж на всеки 6 месеца. По тях трябва да бъде изплатен купон. А сконтово лихвоносни, това са облигациите, пак ви казвам, които най-често се срещат на пазара. По тях едновременно пазарната цена е различна от номинала, т.е. по тях има някаква отбивка или дисконт от номинала, а в същото време се дължи и някакво годишно или 6-месечно купоново плащане. И според емитента могат да бъдат държавни ценни книжа, това са ДЦК, за които доста сте слушали, държавни ценни книжа. Могат да бъдат корпоративни облигации, общински облигации, облигации издадени от гарантирани или негарантирани държавни агенции. Могат да бъдат облигации издадени от наднационални институции, например, нещо, за което може би сте чули, така наречените облигации SURE. SURE облигациите бяха издадени от Европейския съюз с цел финансиране на държавите сега по време на коронакриза, т.е. тези средства, които бяха разпределени от Европейския съюз към националните правителства за справяне с коронакризата и които в последствие също ще бъдат разпределени по този план за възстановяване, за който се говори в последно време. Тези средства всъщност Европейския съюз ще ги набере от пазара чрез облигации и тези облигации се водят социални облигации, това вече е по-специфична терминология,
и ще бъдат в тази, нали, тази категория облигации, издадени от наднационални институции. Ако естествено някое финансово предприятие или вие самите си купите такива облигации по този план на Европейския съюз, те ще са финансови активи, разбира се. Сега, тук може да има още обезпечени. Тук има още обезпечени облигации. Нали, освен Европейския съюз, други международни институции, като Световната банка, като МВФ скоро не са имали емисия, ама Световната банка, между Европейската банка за възстановяване и развитие, Азиатската банка за развитие, Северната инвестиционна банка, това са все такива наднационални институции, които емитират облигации. Тоест, те също спадат в този сегмент и тук също спадат и така наречените обезпечени облигации, издадени от финансови институции. Това са така наречените cover bonds. Така наречените cover bonds, които са обезпечени с ипотеки. Не знам какво знаете за тези. Обикновено, нали, финансовата институция, която ги издава, защо са обезпечени с ипотеки? Защото, нали, финансовата институция, която ги издава, да кажем, в пасива са и тези емитирани облигации, в актива има кредити към физически лица, основно към физически лица, но понякога и към фирми, и към строителни предприятия, които са свързани с имотния пазар, които са свързани с покупка на имоти. И реално активната част на баланса на тези финансови институции служи за обезпечение на издадените от нея облигации. И затова те се наричат cover bonds или покрити облигации или обезпечени облигации. Ако вие си купите такива, разбира се, за вас това е финансов актив. Нали? Затова ние в случая говорим за тях като за финансови активи, после ще говорим за тях и като финансови пасиви, но вече в друга, как да кажа, вече с други допускания. Просто защо правя цялото това изреждане? Защото искам да видим какво се крие за тази дефиниция. Защото тази дефиниция, нали, тя така звучи окей. Нашата дефиниция за финансови активи, която казва договорно право да се получат парични средства или друг финансов актив от друго предприятие, или да се разменят финансови активи или финансови пасиви и така нататък. Обаче, какво стои за това нещо? Нали, това вече е въпроса. Така и ще продължиме. Сеща ли се за нещо друго, което може да бъде класифицирано като финансов актив? Освен, казахме акции, казахме облигации. Добре, как според вас стои въпроса с финансовите деривати? Финансовите деривати. Финансови активи ли са? Да, според мен са финансови активи. Добре. Значи, нека да запишем и това нещо. Общо взето, те са имат много финансови деривати, но
Нека сега да се опитам. Нека да ги изборим. Тоест, вие казахте, че дериватив, финансови дериватив. Някъде в стандарт е написано дериватив. Сега ще ги наричаме деривати в нашата терминология, нали? Деривати или деривативи. Защо се наричат така? Наричат се така, защото тяхната цена следва цената на друг финансов инструмент или друг актив, или друг базов актив. Тоест, тези финансови инструменти сами по себе си нямат стойност, те имат стойност, която проистича от стойността на някакъв друг финансов актив. И тук може да имате опции, фьючерси, може да имате форвардни договори, може да имате слапови споразумения. И доколкото всичките тези транзакции са така наречените cash settled транзакции, т.е. обикновенно при 99% от тях стандартната практика е да няма физическа доставка на стоката. Т.е. ако аз имам да кажем форвард за покупка на пшеница на датата на падежа и на дата на падежа да кажем трябва да ми доставят пшеница по определена цена, обикновено няма да получа няма да получа физически пшеницата. Това, което ще получа са е разликата между пазарната цена и цената на пшеницата. Това, което обаче много важно искам да спомена тук, те са финансови активи, нали? Те са финансови инструменти, със сигурност всичките тези деривати. Но могат да бъдат класифицирани като финансови активи към настоящия момент очакваме да получим по тях неща, защото можем да имаме и такива деривати, по които ще имаме договорно право ние да платим. Тоест, тези финансови могат, ако ние имаме договорно право да получим парични средства или други финансови активи. Те могат да бъдат като финансови активи, ако няма договорно. Добре. Това беше важно уточнение, защото тези инструменти могат да бъдат т.е. ние може да сме от другата страна, т.е. да сме като издател на тези инструменти, може да сме в къса позиция и тогава всъщност те са наш финансов пасив. Нали? Затова исках тук, много важно беше да уточним кога те могат да бъдат финансов актив. И защо казвам, че в 99% от случаите те са финансов актив, а не някакъв друг актив, защото обикновено, нека да го запишем, обикновено по тях имаме правото да получим, нека да напишем обичайно в практиката или нещо такова. Така, обичайно в практиката по тях имаме правото да получим финансов актив, друг финансов актив,
акция или облигация, или парични средства, които са разликата между пазарната цена на базовия актив и договорената цена в деривативния инструмент. Тоест това, което пак се опитвам да кажа е, че от една страна по тях можем да получим някакъв финансов актив, от друга страна ако не получаваме финансов актив, нямаме физическа доставка, т.е. вие слушате новините, чували сте за фьючерси върху петрол, фьючерси върху пшеница, фьючерси върху биткоини дори има фьючерси, нали така? Само, че когато ние тръгнем да приключваме тази транзакция, т.е. когато дойде деня на падеж на фьючерсния договор, ние обикновено не доставяме биткоин, не доставяме пшеница, не доставяме олио, нито на нас ни доставят. Нали, нито една от тези стоки. Това, което се случва е, че паричните средства, които са разликата между пазарната цена на базови актив и договорената от нас цена чрез деривативен инструмент, се превеждат. Тоест, ако ние сме в губеща позиция от тази изделка с деривати, ние превеждаме, ако ние сме в печеливша позиция, на нас ни превеждат пари. И ако всъщност ние очакваме да получим финансов актив или други парични средства, то тогава ние класифицираме тези деривати като финансови активи. Тук, разбира се включват и по-екзотични инструменти, като например нали, има лихвени, те са при лихвени топци, лихвени тавани, лихвени подове, така наречените споразумения за кредитни ангажименти, мисля, че се превеждат на български кредит, default swaps. Общо взето супер. Тук, нали, това е една супер широка категория, с която ако някой ден ще бъде много интересно за вас, ако някой ден имате възможност да се сблъскате практически с тези неща, защото те са доста, според мен ще ви дадат страшно много опит, който като цяло България трудно може да се добие, нали, защото нямаме и толкова много инвестиционни посредници, толкова много финансови институции, които да имат всякакви такива споразумения, нали. Акции, облигации ще видите на доста повече места, парични средства ще видите навсякъде, но специално с деривати и с по-сложни деривати ще ви е малко по-трудно да се сблъскате и оттам нали, ако се сблъскате някой ден, ще трябва да четете и малко повече, нали, какво е това нещо и как точно да отчетете отделните потоци. Обикновено през печалбите и загубите, нали, както ще видим след малко, в текущата година се отчитат, обаче при така наречените хеджиращи транзакции, те ви позволяват да, нали, тъй като казахме, че тези инструменти обикновено се базират на друг финансов актив, ако вие вече притежавате базовия актив, т.е. ако притежавате базовата акция и купите някакъв дериват върху тая акция, който да по някакъв начин да хеджира вашата позиция, т.е. да ви защити от загуби, и ако този хедж е ефективен, мисля, че са определени в стандарта едни проценти, за които после ще стане дума. Т.е. ако този хедж е ефективен, вие можете да го отчетете по амортизирана стойност, т.е. да пакетирате цялата транзакция в един инструмент. В противен случай, вие можете, нали, ако не можете да направите подобно нещо, ще трябва да ги отчитате отделно в печалбите и загубите, но като стигнем до там, ще ви кажа и за един проблем, който се получава в практиката от такова нещо. Един риск, който всъщност води до не точно представяне на финансовите отчети, нали, води до misrepresentation, така да използвам тази чуждица, нали. Окей.
Нещо друго, което да класифицираме като финансов актив, нещо, за което пропускаме, за което да се сещате? Може би търговия с валута, съответно, ако предприятието се занимава, но... Да, вижте сега. Значи, ако търгувате с валута, нали, това е добро предположение. Ако търгувате с валута, самата валута, естествено, че ще си отчетете като актив, тя ще се отчете като парични средства. Нали така? А пък вече печалбите и загубите от тая търговия с валута ще се отчитат като печалбите и загубите ще се отчитат през P&L, през отчета за приходите и разходите през текущата година. Тоест, когато обърнете позицията, т.е. когато купите чуждестранна валута, тя ще влезе в баланса по един курс и после, когато я продадете, да кажем, ако я продадете по по-изгоден курс, вие реално при конверсията ще увеличите паричните средства, което естествено означава, че ще проистече и някаква печалба от тази операция, върху която после ще бъде отчетена в печалбите и загубите в текущата година. Ако имате някакви деривати върху тая валута, например фьючерси или това, което се познава от инвеститорите на дребно, всъщност са така наречените CFD-та, договори за разлика, това са един вид мини фьючерси. Т.е. договорите за разлика са нещо като мини фьючерси. Тоест те биха се класифицирали по-скоро тук като финансови деривати. Благодаря ви за разяснението. Още нещо обаче, което аз искам да напишем тук експлицитно, това са вземания, парични вземания от търговски кредити, търговски полици. Как още им казваме на български, търговски ефекти. Общо взето това принадлежи към клас Commercial Paper. Ще го напиша и на английски. Тоест паричните вземания по всякакви такива търговски кредити, търговски полици, търговски ефекти, това също е финансов актив. Казвам парични, защото ако някой ви дължи ориз, това вече не е финансов актив, но ако някой ви ако някой ви дължи пари, защото вие, да кажем, сте му продали някаква стока и той трябва да ви даде 1 милион лева, но не ви ги е дал, това е търговски кредит. Тъй като влиза в дефиницията, която разгледахме, т.е. това е договорно право да се получат парични средства или други финансови активи. Добре, за кратко да се върна на нашата презентация. Виждаме, че финансовите активи като цяло се опитахме да ги изясниме. Следващата така интересна категория са инструментите на собствения капитал. Инструмент на собствения капитал е всеки договор, който доказва остатъчен интерес в активите на предприятието след приспадането на всички негови пасиви. Преди обаче да стигна, преди или след, но преди да стигна до това, тук още едно важно пояснение. Знаете, че един от методите за изплащане на дивиденти, особено по данъчни съображения, чисто по данъчни съображения, модерен в англосаксонската система, нали така, и така на западноевропейските пазари и американския пазар, особено е обратното изкупуване на акции. Тоест, това фирмите използват наличните си свободни средства, за да изкупят обратно акции. Тоест, вместо да разпределят парични дивиденти, те просто купуват част от акциите на съществуващите акционери. Предполагам сте чували за този метод по корпоративни финанси или нещо подобно като предмет. Какво става,
Обаче според вас това финансови активи ли са? Тук си има термин за това нещо, т.е. собствени акции, при обратно изкупуване на собствени акции, така наречените treasury shares. Тук стандартът е безкомпромисен, нали? Той казва, че те не могат да акциите не могат да бъдат държани като финансови активи, по тях не може да се признава печалба или загуба. Това е съвсем ясно записано в МСС 32. Те се отразяват като намаление на собствения капитал. Сега ще ви покажа аз това нещо го записвам, защото казах, че искам после да ми изпрати някакви записки, ако е възможно. Но с поделянето на при обратно изкупуване на собствени акции, акциите не могат да бъдат държани като финансови активи, по тях не може да се признава печалба или загуба. Те се отразяват като намаление на собствения капитал. Т.е. паричните средства, платени за тях, се отразяват директно като намаление на собствения капитал. Това е логиката. Каква е логиката? Логиката е, че това си вашите собствени акции. Тоест няма как да държите собствени акции и това да е за вас финансов актив. Дефиницията е съвсем ясна тук, т.е. трябва да държите чужди акции, за да имате финансов актив. Признати като финансов актив. По тях може да се признава печалба или загуба. Ще напиша при покупка, продажба, емитиране или обезсилване. Не може да се признава печалба или загуба. Те се отразяват като намаление на собствения капитал. Това исках да го кажа още преди да стигна до инструментите на собствения капитал. Да. Разбира се, нека да разгледаме и тази категория. Преди малко споменах накратко за нея. Тя се казва инструменти на собствения капитал. Инструмент на собствения капитал е всеки договор, който доказва остатъчен интерес в активите на предприятието след приспадане на всички негови пасиви. Тоест това е нетната стойност на активите или, как да кажа, това, което фирмата ви има като активи, изчистено от неговите задължения. Обикновено такъв договор, който безспорно доказва такъв интерес, са обикновените акции. В стандарта е записано без право на упражняване, въпреки че това за мен се подразбира малко или много. Обикновени акции. Защото тези обикновени акции дават право на глас. Дават право на негарантиран дивиденд. Дават право на остатъчен дял
на предприятието, след като са удовлетворени всички кредитори. Тоест, от гледна точка на финансовата теория и на счетоводната, собственият капитал се разглежда като остатъчна величина, т.е. това, което имате вие, след като си покриете всички задължения. Нали? Затова се казва и, че обикновените акции са най-високо рисковия финансов инструмент, който вие може да притежавате, с който може да търгувате, тъй като при евентуален фалит на предприятието вие ще сте последни на опашката, които ще може да предявите някакъв клейм, някакъв иск към тези активи. Другото е, че вие имате право на дивиденд, разбира се, той може да бъде гласуван от общото събрание, но той естествено зависи от наличната печалба и дали има изобщо печалба, която да бъде разпределена. Тоест, преди да се стигне до тази печалба, знаете, чисто при формиране на финансовия резултат, че се отчитат всички разходи за лихви. Тоест, вие първо ще удовлетворите всички ваши кредитори, всички ваши облигационери и чак тогава, ако остане нещо, то може да бъде разпределено на вас като дивиденд. Така че това е интересният момент при обикновените акции, обаче защо хората искат да си купуват акции, къде е разковничето тук, защо акциите са толкова атрактивни, обикновено дори нали, студенти когато ми задават някакви въпроси, те изобщо не се интересуват от облигационния пазар, който е много по-голям, дава много повече възможности и така нататък. Всеки пита какви акции да си купя, мен ме интересуват акции, искам да се занимавам с технически анализ на акции и така нататък. Защо? Защо? Какво друго? Какво аз не ви казвам за обикновените акции? Вие споменахте всичко съответно за обикновените акции, за това, че дават право на собственост и право на глас, съответно един вид собственост, докато привилегированите не е така. Привилегированите е просто изплащането на някакъв дивиденд по тях на определено време. Добре, и вие защо бихте си купили обикновени акции, а не привилегировани? Защо бихте предпочели? В смисъл, сигурен съм, че ако ви дам избор, бихте си купили обикновени акции. Примерно на Apple или на Alphabet. Не. При положение, че поред са последни. Отговорът е, че те дават най-добра възвръщаемост във времето. Тоест, да притежавате тая собственост, то носи съответните рискове, но носи съответните награди. И реално това, което вие ще платите на кредиторите е така, то го има, то е там, но то е фиксирано. Тоест, вашия дълг няма да нарасне с повече от лихвите, които дължите по него. Нали? Ако да кажем имате един заем и по него трябва да плащате 6% годишно, вие знаете, че трябва да си върнете заема плюс още 6% фиксирани. Обаче вашата компания може да расте с 20, с 30, ако е ваш някакъв собствен бизнес стартъп, може да расте и с 3% годишно, т.е. в пъти. И цялото това нарастване на активите, нали, то си е за вас, т.е. то се отразява и като в тази остатъчна величина, нали, наречена собствен капитал. Тоест цялото нарастване на стойността на активите, което вие виждате, кредиторите няма да видят нищо от него. Тоест то цялото ще остане за вас като собственик, ако естествено има такова. Така че затова и обикновените акции са толкова атрактивни, защото общо взето хората нали, знаят, съзнателно поемат тези рискове, че ще имат последни ще имат дял, няма да имат право на глас, без право на упражняване. Това означава, че не могат утре да отидат и да поискат компанията обратно да им ги изкупи. Нали, компанията може да го предложи, но те не могат. Обаче, за сметка на това, дават най-висока възвръщаемост от всички финансови активи. Това е общо взето разковничето и вие може да видите дългосрочно какво се случва с акциите
на която и да е голяма компания, като Apple, като Google, като Tesla, като много други. Именно защото, как да кажа, пазара оценява, че активите, общо взето, пазара казва, че според него активите на тази компания след 10 или след 20 години ще струват много повече, отколкото струват сега. И понеже пазара казва това нещо, нали, това естествено се отразява и в собствения капитал, а пък това, което е като дял на кредитовете, то винаги остава фиксирано. Така че това е логиката. Извинявам се, че ви прекъсвам. Аз бих искал да се включа. Това, че казахте, че много от студентите ви питат по-скоро за пазара на акции, отколкото за облигация. Вие казахте, че този за облигация е много обширен. Да. Но по принцип акциите носят по-голяма доходност. Затова така е факт. Така е. Тоест, ако го правите за себе си, съгласен съм с вас, ако го правите за себе си, естествено ще изберете акции, няма на 25 или на 30 години, дори на повече няма как човек да тръгне да си купува облигации, естествено. Но по-скоро, ако професионално интересът ви е към money management, нали? Т.е. към asset management, money management, т.е. да управлявате чужди пари, нали, портфейли от ценни книжа, тогава ще видите, че повечето активи, които са под управление, те всъщност са облигации. Един вид ще ги ползваме за диверсифициране на портфейла. В смисъл, за да може да диверсифицираме риска от акциите, купуваме облигации, но това, да кажем, трябва да е за някакъв портфейл, който има много възможности. В смисъл за индивидуален портфейл на някакво физическо лице. Това вече наистина зависи от инвестиционните ограничения и хоризонта и целите на лицето. Ако вие имате голяма склонност, нали, това е обвързано и с склонността да поемате риск. Ако вие имате голяма склонност да поемате риск, тогава и сте сравнително млад, т.е. имате много време, в което да акумулирате, нали, много години, в които да акумулирате средства за пенсия, тогава естествено вашите инвестиции ще бъдат насочени към акции. Колкото повече стават ограничени вашите възможности да печелите доходи от нещо друго, т.е. колкото повече вие ще трябва да разчитате на този ваш финансов капитал с наближаване и на пенсионна възраст и с ограничаване на вашата работоспособност, толкова по-сигурни ще искате да са вашите вложения и естествено ще намалите процента на обикновени акции във вашия портфел за сметка на, да кажем, на някои от тези облигации, които разгледахме, за сметка на държавни ценни книжа също най-вече, понеже те са най-сигурните сред всички облигации. Другото, което исках да кажа, че ако на вас утре ви се наложи да сте портфолио менеджер, да управлявате пари, е много по-вероятно да управлявате облигации, портфели от облигации, отколкото портфели от акции. Тъй като много повече фондове има и много повече са активите на пазара, които са в такава облигационна форма. Може би някои от почивките ще се опитам да ви намеря статистики и да ви покажа колко е голям пазара на акции, колко е голям пазара на облигации. Мисля, че имах някъде една стара. Извинявам се, че прекъсвам отново. Под облигации ви имате предвид сега, например, както Министерството емитира дълг, сега това временното правителство емитира дълг държавен, 3 милиарда. Всъщност беше над 3 милиарда, мисля, че мина. Да, това е една от възможностите. Зададохте добър въпрос. Чакайте да споделя и този екран с вас. Всъщност мислех така или иначе да ви го покажа по някое време. Първичен, знаете, може би, че първичен дилър на нашето правителство е Българска народна банка, т.е. Българска народна банка на вътрешния пазар пласира емисиите. Вече когато имаме външен дълг, т.е. в чуждестранна валута, тогава се избират някои от международните финансови институции, като JP Morgan, Goldman Sachs и така нататък. И точно това имам предвид под облигации, това, което правителството пласира. Ето сега ще се опитам да споделя този екран с вас. Така,
ликвоносни ДЦК емитирани по резултати от проведена аукцион на 22. Ето го. Не знам колко добре се вижда, малко ще се опитам да го увелича. Ето това е пример за облигация, да, точно това имам предвид. Ако вие си купите такава облигация, ще я признаете като финансов актив. И вече въпрос на много други критерии, как ще я отчитате, като след малко ще си говорим какви са тези критерии, като стигнем до задачите. Защото ще решим няколко задачи, но общо взето ето това представлява облигацията. Тук си има номер на аукциона. Всяка облигация си има идентификационен номер, който се нарича ISIN. Тук не е даден, разбира се, но вероятно някъде в по-детайлните документи е даден. Но може да видите, средната цена на допуснатите поръчки е 97,8 лева при 100 лева номинал. Тази облигация също така дава лихвен процент от 0,25% годишно. Тоест, от една страна имате лихвен процент, имате купоново плащане. От друга страна виждате, че облигацията ще се емитира с някакъв отбив от номинала. Тоест на 90, в крайна сметка цената на която е избрана е 98 лева и 27 стотинки и годишната доходност е 0,49%. Тоест това, което виждате от тук е, че това е сконтово лихвоносно облигация. Тоест тя едновременно се продава с някакъв отбив от номинала и плюс този отбив от номинала ще донесе и лихвен процент от 0,25% годишно. Виждате, че падежът на тази облигация е 7 години и половина. Тоест, общо взето можем да се опитаме да възпроизведем тази цена, използвайки грубо формулите, които имаме, въпреки че за да сме съвсем прецизни, трябва да използваме конкретния брой дни, но ще се опитам да ви покажа една такава калкулация. Лихвите се изплащат на всеки 6 месеца. Щом лихвите се изплащат на всеки 6 месеца, също така, общо взето лихвата, която ще получите, ако примерно държите 100 лева номинал от тази облигация, ще бъде 0,25 делено на 2 по 100. Чакайте, направих някакъв гаф. Това е 0,25%, т.е. това са 0,025 делено на 2 по 100. Тоест лихвата, която ще получавате е 12 стотинки и половина. Тоест, видите, това е една съвсем малка, съвсем символична лихва. Тоест почти нищо. 12 стотинки и половина на 100 лева номинал. Но общата доходност средногодишно ще бъде 0,49%. Тоест тази доходност включва както тези 0,25%, нали, които вие ще получавате като купон, така и да кажем средногодишно, така грубо си го представете, средногодишно, средно претеглено отбива от номинала, който получавате тук. Ние по принцип по финанси учихме такива формули, с които могат да се изчисляват. Да, добре. Тоест, добре, нека да отворим един Excel и ще го направим грубо по принцип, нали, за да го направим съвсем прецизно ни трябва броя дни, които са между всеки един купон. Тоест, защото вие по финанси, да, знам, че сте ги учили тези формули, аз ги преподавам от много години, но тези формули са, как да кажа, тези формули, нали, вие дисконтирате с цял период, примерно с година или с 6 месеца, нали така? Да. Използвате конкретния брой дни, за да дисконтирате, но ето да кажем сега, че имаме 13 периода. Виждате ли Excel-а, който направих? Да, аз го виждам. Добре. Имаме 13 периода, нека малко да... Окей, това е интересно, нека да задълбавим. Тук имаме 13 периода, за които ние знаем, че ще получим купон от...
какво казахме? 0,125, нали така? Тоест това ще ни е купона за всеки един от периодите. И на падежа ще получим и номинала от 100 единици. Т.е. това са ни нашите парични потоци. Също така виждаме, че пазарната цена виждаме, че годишната доходност е 0,49%. Т.е. за всеки 6 месеца ще бъде всъщност 7 години и половина, нали така? Би трябвало да имаме 15 периода. Това става и с формулата PV, но така мисля, че по-добре ще го разберете. Така. Да кажем, че имаме 15 периода. После ще ги проверя периодите, ако не излезе нещо в сметката. Просто сега го правим от прима виста пред вас, сядам и го правя. Така, това би трябвало да е лихвения процент делено на 2. И този процент сега тук ще го улихвя с съответната степен. Нали така? Това, което сте виждали във формулата, че всеки един от тия проценти се повдига на съответната степен за периода. И сега следващата ми стъпка е да дисконтирам всеки един от тия парични потоци със съответния процент. И получих нещо приблизително същото. Сега ще ви покажа. Като сумираме всичките тези проценти, всичките тези дисконтирани парични потоци, това ни е всъщност настоящата стойност или цената на облигацията. Аз получих 98,24, но разбира се, казах ви, аз го направих много грубо, много сурово, без да отчитам конкретния брой дни между тези. Тоест аз приех, че между всеки 6 месеца има точно 180 дни, докато на практика някъде са 181, някъде са 183 и така нататък. И аз получих 98,23, а всъщност коректната цена е 98,27. Тоест виждате колко близо дойдох до всъщност до истинската цена, като използвам тази много, пак ви казвам, супер груба формула, нали, която съдържа доста неточности от гледна точка на датите в нея, но пак ни дава много добра представа. Нали, при 98,27 реална цена аз получих 98,23, което е, нали, мога да съм доволен от това, което съм получил. Така, нали? Това сте учили по финанси. Да, грубо казано, да. Грубо казано, да. За да го направите по-прецизно, тук горе може да си напишете конкретните дати, да си изчислите дните между тия дати, да разделите броя дни върху 360, за да получите точния период и вече този период да го с конкретния период тук да улихвите, после да дисконтирате и би трябвало да получите абсолютно точната цена от 98,27. Естествено, ако работите това нещо, няма нужда да го смятате всеки ден по този начин. Има Bloomberg или Thomson Reuters или FactSet или която е друга платформа, ще го направи вместо вас. Разбира се, но е много важно да знаете принципа, да знаете как да си, нали, изчислите паричните потоци. Вие сте специално счетоводство, всъщност са учители някакви финансови предмети в момента или сте учили в бакалавър? Ами не, в момента не учим финансови предмети. Бакалавър аз просто защото аз съм от финанси. Не знам се. Тоест вие сте завършили специалност финанси в бакалавър. Добре. Супер, колега. Добре. Ето това е, мисля, че виждате какво ви показвам, нали, на екрана. Общо взето това е ръста до 2010 година на пазарите, на дълговите пазари. Тоест на различните типове дълг. Тоест виждате, че примерно това е държавният дълг на САЩ. В момента има емисии за над 10 трилиона. Ето това тук с чертичките са малко ми е трудно, но това са, да кажем, обезпечени облигации. Те са близо 8 трилиона.
Тоест, опитвам се да ви покажа колко огромен е този пазар на дългови инструменти. Всъщност, колко за това и те са доста по-важни. Те са интересни от счетоводна гледна точка, но са интересни от, ако някой ден решите да смените, да отидете на другата страна, да станете портфолио менеджери или анализатори. Просто има... нали, не говоря само за българския пазар, говоря по принцип, говоря даже основно в чужбина, но и в България. Ще видите, че много от средствата, които трябва да управлявате, са под формата на облигации, под формата на дълг, емитиран от различни финансови институции. Тоест, ето това всичкото, което виждате тук е дълг и това показва от 80-та година до 2010-та, а в момента мога да ви кажа, че графиката е някъде ето тук, където в момента ми е курсора на мишката. Всичко това са дългови инструменти, които са издадени и които ги има на пазара. Моето предложение стана 10:25, ще направим 15 минути почивка за кафе или кой каквото иска и после ще разгледаме инструментите на собствения капитал вече от счетоводна гледна точка и финансовите пасиви и после ще си продължим с останалата част от темата. Съгласни ли сте? Да, съгласен съм. Добре, значи 15 минути почивка, ще напишем почивка до 10:40.